тайните знания, които излизаха от неговата душевност, създадаха първата наука на окултното знание, защото Адам в рая нямаше друго. Адам на земята създаде учение, религия. Той изгради първия олтар на моление и жертви. И затова неговият Авраам отиде да принася жертви, синът си Исака, но какво стана? Овен го смени. Кришна не го смени никакъв Овен. Това са големите неща, които искам. Искам да се поставите знанията на тези велики посветени с пригодната религия за иерархия на познанието на обикновения човек. Нищо страшно няма това, че някой е бил обикновен. Нека стане велик. Нека намери пътеката за величието. Не се страхувайте от това пък да бъдете велики, но с достоинство. Затова казвам, че тази наука е издалечна, изконна, че тя е безкрайна, че тя остави един завет. Заветът, който тепърва ще бъде четен. Завет, който тепърва като учение на мъдростта, като духовна вълна, за духовно изповедание, ще почне да ви дава страницата, на което се наричаше след Христос евангелизъм. Тоест благовестие, защото след Христос разруши в света много кумири. Първият кумир, това е, че имате право да наречете Бог с името, което вие знаете. Вторият кумир, това беше, че той и вие. Затова си позволявам дързостта, че човекът е един Бог в развитие. Той рече на края на своя живот, когато го изпречиха на съд: аз и отца сме едно. Има ли по-оптимистично религиозно кредо на униженото човешко същество, с което се чудят как да го набедят, че е грешник, от това да кажете, че той вечният и вие сте едно? Това беше втория удар. Това е нещо страшно. След това да се разтълмят другите неща. Ето това тези предшественици в своите скрити анали са давали на човечеството. Така ще се запознаят с кришнизмът, така както ние ги наричаме усяри, господари на посветено знание. Голямата част от тях не са имали книги. А те самите са били задължени да не доставят нищо писмено. Тайното съзнание се е давало на ухо. Затова Хермес ще каже знаменитите думи: устните на мъдростта не се отварят, освен когато има уши, които да ги чуят. Христос след 3000 години ще им добави: който има очи да види, ще види; който има уши да чуе, ще чуе. Това са усиявците. Господари на великото знание, знание, което не идва от очи, не идва от ум, знание, което идва от откровение на интуицията, която има своя коловоз в това, което наричаме причинно тяло и причинен свет. Така Кришна, този наистина древен маг, а сега на магите взеха да викат магьосници, че дребосъци, защото маг значи велик посветен и велик учител. Това е магът, който са имали персийците, великият учител. Маг. Така, ще дойде след това едно същество, което е толкова с Бог, колкото и човек, и което е толкова с велик човек, че трудно е да му напишете човешка биография, а неудобно е да го извеждате като Бог и да кажете: бе, този Бог пък как стана човек? Това е Хермес. Той е изумителен. Той е Бог на мъдростта в Египет. Той е Бог на всички ценности и на всички злини. В Гърция Хермес, в Рим Меркурий. Крадец от първа класа. Краде кравите на брат си, ама златните крави. За да получи знания. Отива да бъде съден пред общия им баща Зевс. Хермес е на една година.
ако щете на един ден, изобретява тайната за лирата, защото от корубата на костенурката слага в леглото си майка му да бъде заблудена, когато отива да краде. Най-великият оратор на света, най-красноречивата словесност, изразена от Хермес, най-добрият лечител, единственият, който притежава кадуцеята, когато го дава на Изида да каже на мъжа си и на брат си, разбира се, Озирис, възкресни, и он не възкресва. Това е Хермес. И какво знаем ние за Хермес? Къде е неговата изумрудена таблица? Къде е великото му посвещение, за което го разкрива? Къде е оная лента несвършваща, която ви води от стъпалата на човешкият храм до великото посвещение? Това е Хермес.